Диабетът и редките ендокринни болести станаха повод за пета поредна научна среща на специалисти от цял свят в курортен комплекс Албена, организирана от Варненското педиатрично дружество по ендокринология с подкрепата на Варненския медицински университет и Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна. В тридневния форум взеха участие над 150 лекари, медицински сестри и студенти от 16 страни, между които България, Украйна, Турция, Сърбия, Швеция, Израел и други. Всички са супер известни. Имаме американски гост, който е така сред най-добрите в областта на хипогликемията в света, Пол Тортън. Няма как да изброя имената на всички, защото абсолютно всички са много звездни. Ние сме много благодарни за това, че се отзоваха на поканата да изнесат своите познания пред нашата публика. Курсът за следдипломно обучение започна с курс по ауксология, по време на който бе представен натрупания опит чрез кампанията GrowInform. Обърна се внимание на важността от изравняване на стандартите в диагностиката и лечението на деца с отклонения в растежа в цялата страна. Засегнати са теми както нови от областта на диабета, свързани с нови генетични открития и открития свързани с автоимунитета, така и с редки болести, нарушения в яйчниковата функция, нарушения в различни синдроми. Програмата на курса включва най-актуалните теми в областта на детската ендокринология, контрола върху диабета и диабетните състояния, нарушения в растежа и половото развитие, недиабетна хипогликемия. I'm very excited to be in Bulgaria. You have a great country and I hope maybe you come visit Israel. Diabetes and rare disease are unfortunately a real actual problem in the whole world, not only in Bulgaria, in the whole world. And I think it's great that we have this conference today to talk about diabetes, how it's increasing throughout the world in pediatric and adolescent patients. And specifically, I talked today about primary ovarian insufficiency. It's about girls that don't have menses from early age and how it's important to evaluate them and treat them early. I think it's very important for us to come and meet together and discuss these problems. Със всяка година форумът се утвърждава убедително и дава повод на много научно-изследователски екипи да представят най-новите си научни разработки пред свои колеги. Сега за първи път в рамките на форума организаторите реализираха тренинг за медицински сестри. В две части протича тяхното обучение. Първото е измерване и оценка на растежа, нещо, което е необходимо в ежедневната им практика. А второто, което смятаме за особено ценно, е тренировачен ден в осигуряване на придържане към терапията от пациентите. Сестрите са основна част в този процес, така че се надяваме наистина да има полза и да се подобрят грижите за пациентите. For us, especially when it comes to nurses, we want to empower nurses. We want to help be a resource for nurses in their path of professional and personal development. So our expectations is for them to look at us as a buffet and take the most that they can get from us. Смятам, че такива събирания са от голяма полза за нас като специалисти, понеже първо обменяме опит помежду си, колежките и с благодарности към гостите ни от чужбина от Израел и Гърция, които ни провеждат в момента обучение за мотивацията, как да мотивираме пациентите да приемат лечението и как ние да се справим с стреса и с това да бъдем полезни за самите пациенти. What are the profits that nurses can have from a course like this? They can have tools. Tools in order to better and more effective communicate with their patients, for tools for more effective relationships between them and the patients, tools for more for motivating more motivational tools to help their patient adhere to the medical plan that they have.